О, много тежка, направо не мога да я държа. Не, разбира се, в кръга на майтапа. Това е нещо много ценно. Така, много щастлив и горд съм, че съм между хората, които получават тая награда. А от друга страна, аз и преди малко казах, това е една традиция, която ще мотивира всички спортисти, независимо дали са футболисти или друг вид спорт, и ще ги накара да бъдат волеви, да имат заряд, да постигат успехи и в същото време да са постоянни, защото тези награди се дават за постоянство. Имате ли оферта от някой отбор? Оферти винаги има, но в момента аз имах така лични ангажименти, които ги свърших. Знаете, че футболната професия не е лесна работа, много стрес, така че от време на време имаме нужда от почивка. Заредил съм се с много енергия и съм си направил една програма през тая година до лятото. Ще посетя 2-3 клуба германски, да свиря часовника, да видя как са новостите в съвременния футбол, да усетя от кухнята, защото едно е да гледаш по телевизията и да гледаш на живо мачо, и друго е да имаш възможността да бъдеш между треньорските щабови там и да... Не. Сега все още няма оферти. Офертите бяха преди зимата, но като ме виждате тук, значи не съм станал треньор. Мало ли от български клуб оферти? Как приехте всичките информации по българските медии, че ще ставате национален селекционер? После ви спрягаха за треньор на ЦСКА. Имаше ли, ако трябва да бъда честен, Красимир Балъков, реална оферта от България? Не. Значи реална оферта. Какво означава реална оферта? Реална оферта означава, ако станеш треньор. Иначе да не е кажат, реална. Идвай утре да подписваш договор. Еми, след като не съм подписал с никой договор, значи нямало реална оферта. А това мен специално малко ме притеснява. Име като Красимир Балъков, да няма оферта, ми се струва абсурдно. Защото идват всякакви чужди имена треньори в България, тук, които едва ли можем да кажем, че са много по-класни треньори от български специалисти. Виж сега, аз в футболната си професия още нищо не съм постигнал и така имах така 2-3 пъти лош късмет. В такива неподходящи ситуации попадах в отбори, които трудно можех да направя. Най-лошия ми късмет беше в Кайзерслаутерн, където така не прецених нещата с самия отбор и така се фърлих на сляпо. Това си оставя леки така печати по мене, но мен не ме преценява тя работа. Аз знам на какво мога и на какво съм способен. Така че един ден сигурно отново ще има възможността да се доказвам тренерската професия. Притеснява ли друго нещо? Тук с колегите си говорихме, че този венец, който се дава за успехи, се дава вече на хора, които са над 50, значи се били притесняват това, че се приближавате към тази част от успелите. Може ли да го прескочим този въпрос? Тактично. Аз се чувствам прекалено млад, за да отговарям на такива въпроси. Така изглежда се. Благодаря. Господин Балъков, като гледате какво се случва в българския футбол, предполагам, че не знам дали е така и вие като много от вашите колеги ще кажете, че предпочитате добра оферта от чужбина, отколкото завръщане на работа тук в българското първенство. Не е точно така. Значи, аз съм си родолюбец и така даже много често споря така с много от моите колеги, че въпреки българския менталитет, въпреки българските условия, можем да интегрираме нещо отвънка и затова не изключвам България като работа. Разбира се, ще бъда по-доволен, ако съм треньор на Реал Мадрид или Барселона, обаче това не е реално, така че като треньор трябва да си готов на всякакъв разговор, така че дали България или някоя друга страна, важното е да говориш езика, защото комуникация с състезателите е най-важното нещо. А какво мислите за новия формат на шампионата? Ми интересен. Аз мисля, че аз участвах даже в там преговори, в обяснения, мнения давахме. Мисля, че е един интересен формат, който така сам по себе си атрактивен е при всички положения. Всяка една точка е важна. Няма вече отбори, които ще бъдат от самото начало или от посред на първенството ще се знае, че те нямат никакъв шанс или ще бъдат изпадащи. Всеки може да се спаси. И така че мисля, че този вариант е един така
положителен вариант за българския футбол. Смятате ли, че Лудогорец може по някакъв начин да не бъде лидер за бъдеще? Какво ви е мнението? Първо Лудогорец искам да ги поздравя, защото те са така светлината в момента в българския футбол и го доказват в интернационално, което така крепят все още българския футбол, което е много добре. От друга страна, така ми се иска отбори като ЦСКА, като Левски, да се стабилизират, да си така оправят нещата и да могат да бъдат реални конкурентни на Лудогорец. Мисля, че ще дойде това време и то няма да бъде много далеко, когато ще имаме по-здрава конкуренция в българското първенство. Разбира се, че Лудогорец са малко една-две крачки напред, но предполагам, че би трябвало да се настигнат, защото иначе става лошо за българския футбол.